Изкачих изригващ вулкан в Гватемала. Хайде да ви покажа каква мъка беше. Да изкача вулкана в Фуего, който е на 4000 метра височина, беше едно от най-трудните неща, които съм правил в живота ми. Изкачването е 2 дни с една нощувка в палатка на базовия лагер. Тръгнахме с групата от Антигуа и изкачването беше стръмно във вулканична почва, която зверски се парзаля. Походът беше 6 часа с 4 почивки. По път беше интересно как природата се променяше от джунгла в планинска. След 6 часа, през които си мислих, че ще умра, стигнахме на базовия лагер. Имахме 1 час почивка и след това позаде стръгнахме още 3 часа до кратера на вулкана, откъдето се разкри истинската красота на лавата. Просто хора, природата е нещо уникално. Тази лава да издригва над главата ти и почвата под краката ти да трепти, просто дори нямам думи да го опиша силата на тази емоция. Върнахме се в базовия лагер за вечеря и директно заспах. През нощта се будих няколко пъти от изригващия вулкан, което беше много яко да спиш до толкова взривове и до такъв активен вулкан. После тръгнахме на обратно и слизането беше 4 часа, но много по-лесно. Това беше едно огромно изпитание за тялото ми и волята ми и след това предизвикателството мисля, че мога да стана президент. Качих цял влог в YouTube, който може да видите повече детайли за вулкана и за цялото приключение.